Здравейте, представяме ви новото трето поколение Nissan Qashqai. От първите две генерации на автомобила, който се появи през 2007 година, само в Европа бяха продадени над 3 милиона броя. Qashqai се превърна в еталон за кросовър, за автомобил, който съчетава в себе си черти от SUV автомобил, с голямо комби, с много удобства, с елегантност, с комфорт и в същото време с сравнително компактни размери. Сега, новото поколение Nissan Qashqai е малко по-голямо в сравнение с предходната генерация. 35 мм е по-дълъг автомобила, 32 мм е по-широк, 25 мм е по-висок, но особено важна промяна е тази, свързана с увеличаването на междуосовото разстояние с 20 мм, което дава своето отражение както върху пътното поведение на колата, така и върху комфорта вътре в салона. Дизайнът на автомобила е разработен в европейското лондонско студио на компанията. Голяма част от технологиите също идват от Великобритания, от лабораториите в Братфордшир. И в крайна сметка колата основно отново е насочена към европейските потребители. Затова поглеждаме първо към дизайна, който е много важен за тях. В крайна сметка в него виждаме основните модерни елементи в оформлението на всички нови модели на Nissan. Характерната V-образна решетка и светлините в формата на бумеранг. Тези светлини са LED матрични, изключително модерна технология, практически те са адаптивни. Реално светлиния лъч е разделен на 12 отделни компонента, които при среща с друг автомобил, примерно, намаляват своята интензивност, така че вие да не заслепите човека, с когото се разминавате. Формата е модерна, бих казал елегантна, спортно елегантна, защото примерно в страничната линия се открива една допълнителна линия на подсилване на възможностите на колата, които пък са подчертани от възможността тя да бъде вече с 20-цолови колела. Има обаче много важни, чисто технологични промени, които са направени дори в самата карусерия на автомобила. От една страна е увеличена стабилността на усукване, здравината при удари всевъзможни, а в същото време, примерно предния капак, страничните компоненти, калниците са изработени от нова алуминиева сплав и общо шасито олекотено с 26 кг. Примерно в задната врата са използвани композитни материали, които я олекотяват с 2 кг и 600 грама. Това има значение, защото в крайна сметка този автомобил вече принадлежи към новата генерация автомобили. С 12-волтова mild хибридна система е нашия тестови автомобил. Предлага се и една особено интересна и power версия, за която ще стане дума малко по-късно в новата генерация на Nissan Qashqai. Новия Qashqai залага на силните качества, които имаха и предходните две поколения, като функционалност, елегантен вид, за който стана дума преди малко. И в тази връзка трябва да се отбележи, например, факта, че багажният обем е по-голям с цели 50 литра. При това багажното пространство може да бъде разделено в желана конфигурация с няколко различни панела, така че автомобилът да се получи с равен под при сгъване на задните седалки да има още по-голямо пространство. Новия Qashqai се предлага с цени от малко над 43 000 лева, а ние разполагаме с най-добре, най-луксозно обзаведената версия, която е с цена от малко над 73 000 лева. Това, което прави впечатление веднага зад вулана на автомобила, е много комфортната, много приятна и модерна среда, в която попадат всички пътници. Важно е да се отбележи също така, че главите на четиримата пътника, които се возят, разположени на 15 мм по-ниско спрямо тавана от това, което имаше в предходното поколение. Що се отнася до динамиката на автомобила, ние разполагаме с версията, която е с 156 конски сили,
1,3 бензинов двигател, изключително модерен, появи се през 2018 година. Много гъвкав, много приятен за контрол. Основната версия на колата е с 138 конски сили. Тя е със същия двигател 1,3 литра. А нашия вариант е с 12 волтова мал хибридна система, която допълнително намалява вредните емисии и дава една динамичност, която се усеща особено при излизането от завоите, при тръгването. Естествено, тя е много така модерна, много ценена опция в настоящия свят, в който живеем. Моделът се предлага с задвижване на две от колелата, както и с задвижване 4x4. Нашата версия е 4x4. Важно е да се отбележи, че версиите 4x4 са в комбинация, както общо и мал хибридната система, са в комбинация с една нова скоростна кутия, X-Tronic, която дава също своя принос за икономичността на автомобила, за ниските емисии, естествено и за динамичността му. Разбира се, цялата информация за това, в крайна сметка, как точно работи системата 4x4, може да получим на един от големите екрани, които се намират на таблото на автомобила. Режимите, в които работи колата, са общо 5. Нормален, комфортен, екологичен, в крайна сметка режим за движение на сняг и режим за движение оф-роуд. Сред новите елементи в Кашкай, примерно, прави впечатление новия селектор за 5-те режима на движение, които има автомобила, както и промяната във вулана, в управлението на голяма част от функциите на автомобила, именно от него. Специално внимание в гамата заслужава версията e-Power. Тя е една от най-новите разработки, в крайна сметка цялата система e-Power е една от най-новите разработки на Nissan в посоката на електрификацията на автомобилите. Става дума за вариант, който е с 1,5 литров бензинов двигател, 188 конски сили, но чиято работа е в посока създаване на електрическа енергия, която реално през електродвигателите задвижва автомобила по време на движението. Важно е, че този начин на задвижване на автомобила е избран от гледна точка на работата на бензиновия двигател само в най-оптималните режими на неговото използване. Тоест, постигаме една изключителна ефективност на работата на бензиновия двигател с много ниски емисии, създава се ток и ток реално задвижва автомобила. Когато отбелязах, че новия Кашкай, този с който ние разполагаме, е с задвижване на 4-те колела, с управлението на новата скоростна кутия X-Tronic, е важно да се знае, че нейната работа е много прецизна. Тя е с две маслени помпи, а задвижването 4x4 е налично за тази версия, с 156 конски сили. За варианта, който е с 138 конски сили, задвижването е само на предния мост, но реакцията тогава, когато колата е 4x4, е изключително мека и плавна. Пак в тази връзка, в различното предлагане, което има при двата основни варианта, трябва да отбележим факта, че новата CMF-C платформа, върху която е изградена колата, позволява първо промяна на предното окачване от типа MacPherson, което дава един добър контрол на автомобила, едно усещане, когато се кара, за по-пряка връзка с пътя. При версиите, които са 4x4, в крайна сметка задното окачване е многозвенна схема, докато при версията с две задвижващи колела реално имаме класическа система с града на задното окачване. Това има значение тогава, когато говорим за по-динамично шофиране или за по-различен начин изобщо на управление. Удължаването на междуосовото разстояние с 20 мм също допринася за стабилността на автомобила от една страна, от друга страна е част от мисията, която са имали инженерите в Кранфилд в Великобритания, да изградят един още по-комфортен салон. В крайна сметка, мястото за колената на пътниците на задните седалки е увеличено с 28 мм до над 600 мм, което има значение при един семейен кросовър, какъвто е новия Кашкай.
В интериора на новия Кашкай правят впечатление от една страна добрите материали, нещо, което със сигурност не бива да ни изненадва при Nissan, от друга страна добрите технологии, които също са характерни за марката в малка или в по-голяма степен. Пред очите ми е 12,3-инчовия основен информационен дисплей, който може да е с различна информация според желанието, което имам в момента. Аз съм оставил, например, проследяването на енергийния поток към предния мост, към задния мост, т.е. работата на системата 4x4. В дясно е 9-инчовия централен панел, на който се получава основната информация за работата на автомобила. Биха могли да бъдат свързани 7 периферни устройства, което е важно, защото това означава, че пътниците на задните седалки по един по друг начин могат да бъдат постоянно свързани по начина, по който те биха желали това да се случва. Модерна навигация, която със сигурност също е част от така едно добро оборудване. Нивото на свързаност на новия Кашкай, разбира се, е на очаквано високо ниво, с възможности за пряка връзка с Android Auto, както и с Apple Play. Пред очите ми е 10,8-инчов Head-Up дисплей, който е с доста подробна информация, с доста ясни цифри за скоростта, с която се движи, за ограничението на скоростта в момента и пак във връзка с системите за подпомагане на управлението на автомобил. Трябва да отбележим факта, че пряката информация от навигационната система може да въздейства върху поведението в конкретните ситуации, за които стана дума малко по-рано. Разполага с ProPilot, цялата технология на Nissan, която включва страшно много елементи за подпомагане на управлението, движение на дистанция зад друг автомобил, включително от 0 км в час до достигане на желаната от нас скорост, изобщо при движение в града, която може да следи предната, когато тя спре, спира и тя след това стартира, ако всичко това става в рамките на няколко секунди. Тоест тези модерни технологии, които са също много желани от клиентите на подобен тип автомобили. Стана дума за това, че разстоянието между осите е увеличено, разстоянието между седалките е увеличено, т.е. комфорта за пътниците е подобрен. Може би в тази връзка трябва да се отбележи и факта, че задните врати се отварят на 85 градуса, т.е. позволяват примерно по-лесно поставяне на детска седалка и достъп до салона тогава, когато това е необходимо. Благодаря ви за вниманието. Ще бъдем отново заедно с други модели на нашия пазар. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал в YouTube.